и сменили си картата. А същите ли са? Доктор... А ти от канала ли си залипи по игра? О, Battlefront трябва да плаща. Да, между другото. Това е много добра реклама. The Force has already abandoned the galaxy's defenders. Как те хванах, като парче месо, Люк? Браво, Грилес. Подавам ви го. Май да. Леле, кръвожадни. Пет убийства за много време. Много ме кефи, като движиме заедно и сме гладни. Да, да. Топ, че тока го днес е. Опа. Човече, какво правим, бе? 35 на 25-та, наш. 10 убийства, така сме направили. А, ни, демек никой не умира от нас. Да. За този ново време. Не, това е скандално, аз ти кажа. Аз само гледам как се размятат мечове. Да, нали яко е. Движиме заедно през цялото време, за да направим тази вратка така. Да, айде. Айде. Ако искате да стоим с нас, защото няма след да стои с нас, може би. А, да, кой ми стреля, бе? Чубак, как се е скрил? Аз ще му мина с гърба. На 19. Още час може и да умра, че съм на малко кръв. Той по-назад? Къс, умрях. И аз умрях. Нищо, малко да починаме. Я убивам ти ги кенсъл на сега. Талия много стреля. Лечето прави проблеми. Заграха явно, заграли се според мене. Малея, яко проблеми създава, бе. Що ме нервира сега? Някой как е изпрати. Да, аз. Поставя ват, кога се бия с лазерен меч. Тя ме стреля и му уби първа. Ти, пичо, явно е трябвало да загреят малко. Ех, та лея, човек. Аре, ла тука, бе. Айде. Браво. Няма да ги дойде в гнездото просто. Аре, прилея, искате ли? Айде, къде е? А, ето е там, горе се качил. А, чувака. А, добре, по-добре. Значи и чувак. Представиш какво му е? Какво му пае сърце, като ни види четиримата да тичаме към него? Е, чувака, колко е смотан. Ти ли си Гривиз, бе? Не.
To si tu novou Hindenburgu prebrat. Dáva. Bjarke, až te prikrije. Žipiš? Bro. Ти добре сети се спиштат с това. Да се пазиш. Да, ще си хареса чубака. Да, но ми бяха малко кръвки на смъчка. Чакай, бе! Мили Оби-Ван. Доктор Епик. Излекувахме доктор? Давайте лея. Ей, от как ме притиснам гърба. Това праха ти е пичува. Браво, Даш. Дядо, как изкачи? Колко бяхме зли. Не, в началото беше... Ти представяш ли си какво е срещу тях да те бият 4 меча? Доста яко. Ти представяш ли си какво става, ако пуснеш блока за точно един път? Да. Его е Суджука. Бе, каква злоба. Юла да джук. Е, number one. Играй! Хан Крумвик. О, колко добре съм взел Анакин тук за Палпи и за Боби. Идват. Пак ли Боба Федерера такова? Палпатин даже. Добре, сега ще ви разбира. Ти си Лея, нали? Е, сега съм Лея. Бях рейд. Браво, бе. А това консоли ли при мене? Да. Да. Помощ! И... Замръзиха ни, Даш. Чакаме мръсна смърт, да знаете. Тичам към тебе, можеш да търкали към нас? Убих мол, Дарт Вейдър е срещу мен. Тичи към нас. Добре, оцеляхме. Извинявай, Суджуче, трябваше да дойдеш много, че ме извикаха там. Та топка, бе, мен. Ай, пострелям малко тук на спокойствие. Заобикалят ви мисля от... за тебе, Вейдър. Вейдър отясно. Идвам.
така хубаво хвана. Нали? Е така, ако стоит, ще е добре. Ах, как гнусно ме замързих с мажда. Скрих се в щита. Бедър ме сплесна. Но ги водим доста красиво. Ех, тъмън да убия Палпатин. Аз ще ви чакам да се появите, да сме двамка, поне тримка. Айде. Това да вземем лейката. Айде, трима сме. Кайло Рен иска Вейдер иска безобиколи. Суджук ела при нас. Много се отделяш, Суджук. Суджук. Страшен. Ляво, ляво, ляво. Не успя да го дръпна годината. Ти един щит може да удариш някъде. Тайден вършил я мъчил с много време. Само да ми заради стамината. Умря ли Палпатин, ли? Да. Браво, бе. Зад вас и пред нас има някой. На компаса. Зад нас. Палпи. Дясно. Почвам го, почвам го. Браво, смажа. Аз съм в кълбото. Фазма се е показала. Слюк смазва, фазма идваме. Ми се контролите на Анакин. Май се оправих. Готово. Значи не е бък, просто защото активирам на Special Ability. Браво. Оф. Стойте, стойте тук, къде отидете? Корект. Как идват и тримата?
Айде, Палпатинчо! Това би го гранат. Браво, бе. Тук един трябва смачкаме. Него е там боска. Айде. Браво, Сол. Това е добър файт, all right. Да. Последна ли правиме? Последна имате предвид от добри и от лоши, нали? Суджучема, нали трябва и светлата и тъмната стана да са балансирани? Защо сега с лошо към силата? Бъд суджучец. There is always a choice. Стига. Винаги има избор, бе, батко. Падни на колена и се помоли. Хайде, бе, батко. Исках да свършим с лошите. Не! Кой ми взе Анакин? Аз. Димир, хайде. Не, Димир, аз ще взе. Окей, thank you. Сори. Тък му взимах и. Сегзалтирах се. Сега ще ги направим бързи, за да са като попоръчка за служучето. Блицкриг войни. На коленките ти видях. Ще ги бъдат челюстите тях. Еге, пак Айден върши и Палпатин са заедно. Габава. Но това е твоето място, ще кое бъдаш ли? Да, или вътре, ба. Той е до нас. Кво служук? Къде, къде сте, бе? Той е тука. Не ме разхвърля. Като кота. Къде болен ми издърпа много високо. В хангара ли отиваме? Да. Идвам. Нещо е останало тук странно. Някой от нашата е сам горе. Да. Аз. Ей, те ме пуснаха на края на планетата. Аз тичах към вас и тък му ви стигнах. И видях, че умирате, тък му като бях там. Батко, защо съм сам срещу трима, нали убих двама? Къде? Идват. Мисъл, нали всички сме тука? Извинеш, нямаше никой, палпат ни зад нас. Хо-хоу! Как изразихме и ги задминахме. Стойте така. Да. Куди? Без него. Да. Бърках на контролите. Айде! Както идват един по-един? Ай, се наредиме тука на една линия. Не е така заедно. Що правите така, бие? Ей, за паткан да седиш по-назад! Айде, върши, я смазах, не? Смажа сам си. Не знам.
Смазвате? Смени го тоя соло, взимай джедай. Соло е много бавен тук за стрелба. Е, сега ще им покажа. Ето, браво. Още не съм дошъл и убих един с бомбичка. Заповядайте, господине. Браво, бе. Ей, сега ще видят. Имаме вътре. Два пъти може да го стреляте от тук. Или дарт, но. А вие се бидете вътре? Да. А вие го бихте, браво. Палпи! Браво. Ще изместя кълбото да не пречи там. Добре. Охо, хванаха ме. Се дюкне бързо и да излиза. Да, го е палпен. Как добре го разпука. Убили го? Да. Браво, бе. Грукия се опита да излети. То в главата му влизаше цял наряд. Крушунов. Ето, Жуче, виж колко бързо се разви тази битка. Как ще ме хвана там, бе? Няма да се оставиме така. Чичо, бог си е това? Някой с герой. Рей го смаза. Това ли си ти, хопе? Помощ, помощ. Тук сме, тук сме. Гривия са хода. Малки как го гони. Фазма е вътре, да знаете. Гурки е генерал. Фазмичката. Боско умря. Браво, бе. Зад вас, зад вас. Как бързо умря. Ниж готвим, бе. Skywalking over the competition. Резултатът е пократителен. Боск. Сужука влиза смело, не му дреме от мини. Мачка. Аз се убих Боск само с три гранати, ама и Сужука го удари веднъж. Аха, върм, че ти удари. Пак същото. Е там. Пак е боска. Той не се отказва. Има нещо сладко в него. Тук кой ще... Покебол. Даже ми спря оръжието. И на мене. Не може да се ползвам меча, бе. Саша на дуем на Вейдър. Кайл Рен, Саша на дуем. Ау, прайс. От време време, верно стана нещо на Анакин. Да, бе, много странно и аз така го видях за първи път. Боск. Чакай, какво е Гривиус?
Къде гри бе? Не знам. Той избягал. Ля-ля. Бери ми като лош издаваме. Дали Суджук? Суджук, ядоси се, покажи някакви чувства и не знам какво. Сега ще ми напиш, че сме едол. Суджук, покажи емоция, бе! Суджир! Суджук, извикай се! Ех, е! Е, ти се раздаде! Ви сте лъв! Е! Искате ли да го бръснем вълната сега? Защото сте една миролюбива козичка. Не съм срещал по-ядосано дете. Това е хубаво. А ти такъв ли си по принцип? Не показваш никакви емоции. В смисъл, много трудно някой да те... А по принцип в живота си много трудно някой да те ядоса, така ли? Да, ще смята и ние до къде сте стигнали за да го кара да ни я пише е, да, оп! А между другото, явно си ядосал такава. Ти защо беше така неучтив? Я си кажи веднага. Ти вярваш ли, че тогава като играхме на втората врътка, когато вие ни бихте, аз бях изпотил джойстика и си викам, трябва да умрат. Ти ми агресира с посланието си. Само като получих по телеграма бяла нота, е дал и си към край, кърмам дихат. А ти знаеш ли се чук между другото? Абе, елата е тука, елата е тука. Ой, и тогава ще се превести на наше място. Айде отиваме на нашето място. Ей, сега ще кажа той само да се преместиме. Помощ! Идваме. Чакам ви! Сори, смазал бил в мото. Суджук, ще я ти разправям, че като тогава ни го написа това и се започваше втората врътка. И така ме агресира, че не можах да се концентрирам много и то затова загубихме тогава. Да, бе, да. Аз това викам, той ни разсея тогава. Психотрик, че си беше, да. И защото беше много очудващо, че българи ни пише, играме срещу българи, но това. И един от първите българи, срещу които играхме, ни обиди. Си показва какъв е май Ганю. Верно е. Ето стоите ще е много добре, аз само бълвам кълба и се сипвам. Нямаш ядове. Отдалечавате се! Чувак се опитва да ме оцели през краката, аз супер елегантно го доджвам. Аз се опитвам да го убия. А, така, стрели смазах.
по-надалече сега. Браво! Кълбото го изяде. Може ти да ли като плесник в него, кажи ми. Да. За тебе. Йорчето ли? Стана към. С тия кълба е много лесно обаче да ви кажа често. Чубака е някъде здравен. Къде това, бе? А, е бе, горе. Аха. Издърпай го, Суджук. Да го стисна за шията. Бързо при мен. Идваме. Мале колко е лесно с тия кълба и като има кой да ме пази. Виждам труп на топчето. Болфът си да ти си стреля. Котко джанки. Пълна своя воля. Пълна своя за воля. За тебе, Люк. Види къде ми схвърли. Мирай, бучача. Това е управен с... то... Ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Горкия лук. Анакин ляво. Идваме. Дожди към нас, вместо да се удалечаваш. Вижте резултат, той е пократителен. Да. Ох ти кълба как го източваш мощно. Да. И тя се слага кълбо горе. Чувака е долу. Да, стой така. Мамка зад мене. Идем. Браво. Обих лея отдолу. Браво. Това е човек уникално е да имаш защита и да се стреляш. Просто е уникално. Преживяването е невероятно. Е, искам още! Суджуче, айде бе, батко! Айде на бати, Суджука! Хай! Хай да ви репарационен режим, задето ни на ранжония път. Кажи им до 7 да закръглиме за половин час. Айде бе, бате! Става ли? Чакай, Повика? Сега пребути се, маля! Мамо! Може ли да поиграме още малко? Пясъчника! С другите тръвистити! О, другата карта е кашик. Коя е та? Дет скачаме като луди. Ама пък там ги смачкваме в къщичката на лошите. Преговорите продължава доста дълго време. Мамо, дай да поскачаме по къщата на чубака и тупо. Представяш сега да се чуе. Мамо, дай да играем бе.
приятелите ми искат да играем. Виртуал. Да. А? Да. Какво? Ааа, това го слушах преди. Какво става? Суджук, до кога ще играем? А, до 7 по 7, така ли? Thank you, Momo! Thank you! Не е говорил много и не е чувал. Иначе си изпрати една нота до домакинство. Как ти беш хамилият? Шаламанови! Домакинство Шаламанови! Нота! Има телеграма. Дар смог власт ми схвърли. Браво, Суджук! Айде, падай! Ооо, смаш да видя ли? Да. Супер елегантуци. То видя ли хода във въздуха го удари? Дръпна се качива. Дръпна го, ама къде отиде? А, той падна. Елате тук, елате. Я виж какво шанка има Алекс Шаломанов. Шаломанов, не ми казвай, че зимата се обличаш такава шапка. Yeah. Ема, той е турбогазар. Идват някакви злодейства. Пред нас са. Може да е къси. Панах от карта. Ами аз бях сам срещу трима. А защо си бил сам? Мисля, ние бяхме на много. Вие бяхте зад мене, не знам защо не дойде откъде. А ти си скочил сам и си решил да действаш. Не бе, бях срещу вас. О. Водят ни между до другото. Да. Връща, кой... Ах, карта. Ай, стягам се. Сега ще летат хора! Ха! Ха! Паднах 100. Много добре се пазят, Болфет го прикри. Трябва да иде. Пати, за втори път умирам 100 нашия собак. Аз съм с Йода и с Люк, мисля, че е това. Тримата сме заедно. Четвъртия къде е? Ех, майка му. Кой е паднал карта? Браво. Добре. Изразнихме. Как ще ме хвърли? И двама ви ме хвърли. Видях да. Йода падна от картата. Нещо ще разсеяхме тук силно заради нотата. Важно, че сме равни за момент. Ти не знам, що си Хан Соло. По-добре някакъв джедай за мен. И аз това щях да питам. Макар, че той е на първо място, бе. Да. Да, но сега примерно съм сам срещу двама джедаи.
Идвам, дръж мажда. С гърба си. Да, да. Тук добре стана. Kylo Ren без бутън, като кученце. Кой? Тук съм. Стамината ми свърши, не ще го убия. Добре бе, цяла карта идвам и накрая ме фаща дарт, но ми изхвърли. Ходя пеша 10 минути и накрая ме изхвърли. От нищото, даже в гърба. Не, как ще се закопаме после в къщичката, няма да ми се вярва. Добре стана. Оби-Ван назад. Зад нас е Дарт Мол. А. Дарт Мол е алфа, не? 8 на 7, трябва внимаваме. А кой е Йода? Някой. Рейс свободно някой. 7 на 7. Идвам. Аз съм Рей. А! То стана ония бък, аз бях с Люк и не ми даде да се го избера пак. Трябваше да избера Рей. Ето това бъл фет. Браво! Стой си тук, стой си тук. Стоим в къщиката, да. Идва Дарт Мол от ляво. Аз ще паз гърба за всеки случай. Гледа наше къв тъп. Видях. Ей, такива неща ще ни прецакат в момента. Браво бе, момче! Обърках им контролите и паднах по момента. Браво. Глупаци. Точно съм го. Падна от картата, готов е. Браво, бе. Е, бо. В последната секунда му обърках контролите. Много добре. Сега ще си направим жестоката комбинация и сме готови картофи. Yes, брадър. За това ли ще ставаш? Какво трябва? Толкова ли ти е позволения чест? Еми, те всички сме минали през този режим. Е, да бе, да, много ясно. Познато ни е.
Ние сме само 4 стаи! Едно клюк! Колко? Колко стаи? 2 плюс 2 прави 4! Аз тук си получавам телеграмата в отделно помещение. Ние си комуникираме от време на време по гълъб, писмо. Абе, аз мислих, че някой ще вземе боск. Не, не, не. Не, дай да тестваме така, да не хабим животи на празно. Не, той без това 2 часа, 2 часа и 30 да? Предоволно. После малко човек се изморява, концентрацията спада. Не сме толкова ефективни в боя. Идват между другото като рибки. Хайде да те преместиме, рибче, падай! Сашо, пустирам за теб. А, ти си бомбардири, сме вашата паза. Да, най-добре. Неща с бомбичките да се го сипал. О, как го удари с меча. Много наго. Анакин Скайуокър, внимавай. То как не го е срам да стреля, бе? Браво, бе. Браво. Аз по принцип гледам да не замразявам, докато някой го замразява или ги дърпа. Маш долу не пич фин на словени. Отивай, отивай. Разбяга се като животинка. Внимай, бот. Човек с ряко в една стая го прибих. С проблем повече никога няма да ни стреля от тук. А, Хан Соло. То пак се измъкне супер живо. Саш, умре. Умре, умре. Хан Соло умря до аз ви кам. Добре. Фин пак се появява човек. Ако искаш да ми фазна се друг. Аз ги попилявам тука с кълбата. Смаш да помагай с Хан Соло. Почвам. Той сам си падна. Правилно. Не ми губи ни времето. На следващата врътка с джук вземи там. Дето му от този опуск. Не си го апдейтнал блоска много. Вътре, при нас. Идвам. Аз по докато дойда. Фин умря. Соло ли? Да. Повярва си. Айде, хубавото. Ти капа, човек. Много са брутални. Това е... Аз ще си лети там, нека се лети. А, нека ги гави. Ще може да стои при нас. Е, сега да може да го стрелям. Да, да. Браво, Смайлз.
Texan, you just must double if you want to emerge victorious. Водим ги като шампиони. Ех, то Фин, как ще му бие Фин, бе? Ей, ние сме трима, затова е стана малко тези. Кой е до мене, бе? Аха, добре. Идваме си Сузуко, стой там на блок. Ехе. Свърши стамината. Не, не, не. Добре, отправихме тук работите. Не, не сме го правили, Фин пак му убива. Бати, то Фин как стреля на падна. Смешника. Фин е с едно хеви да играе срещу мене, той ясно ще му убие. Пълно спокоен съм. Не знаех, че робочето най-добър си замразява повече от за един. Сега ги видяхме какво стана. Суджук, служи го това оръжие малко по средата. Анакин го изхвърлих като турба. Оу, как ме се бори Хан Соло готово. Видях. Не се бях следвил, че може да го направи. А на кой ли ви издърпа? Право съм се оттежих за сега. Браво! За то, който ме прикри с огъня, трябва го черпа. Железен. Ами ти не видиш ли кълбат? Ами не, защото бях по-далечко. Е, сега може да пуснеш още. Е, падна по картата малко му. Не мога си видя с гърба, бе. Иначе много добре стана. Ме хванат, не пушат. Суджук, взимай си джедай. Най-добрия, който мога да изкараш. Махаш ти, бе. А, бе, кога стана толкова бързо тази победа? Бързичка беше. Готови ли сме? Айде, момче. Чао! Като Хан Соло си извика. Аз по Хан Соло, Палпатин. Голден Суджук, лефт. Ооо. Ба за гуд файт, олрайт. No.